Прощавай, аз малко се повлякам с времето. Тейнклайн и Ега, майста. Като тия клип бяха трасачи на злато, примерно. Ало, ти какво правиш тук? Не е ли рано още? А Емо и Любо, тука ли са? О, Хари! Емо, привет! Извинявай, аз малко се поунесох с времето и ме свари неподготвена аз. Така... Много си добре така, защото днеска ще видим три бани. Чудесно! Значи съм идеално в стил. Намираме се в една изключителна баня, която е голяма като квадратура, изглеждаща много стилно. Разкажи ми малко повече за нея. Аз излязох от сауната, например. Собственика на тази баня е активен спортист и спортува и през лятото, и през зимата. И той така, като тебе, се чувства много добре в тази сауна. Чудесно! В тази баня има няколко акцента. Първият от които е тази мивка. Тази мивка, да. Голяма и за двама. Тази мивка е по наш проект, изпълнена от технически камък и е монтирана върху този шкаф отдолу, който служи за прибиране на разни вещи. Чудесно, много е хубава и аз винаги съм си мечтала в банята да има две мивки, за да може и ти, и човека до теб да можете едновременно да се миете и синхрона да е пълен. Момент само, къде се оттича водата? Тази мивка има една много специална технология и водата се изпарява преди да е докоснала дъното. Не, шегувам се. Емо! Оттича се през ето тази фуга, а сифона е вграден отдолу. А, страхотно. Сега ще пробвам. Виж, паса зави. Виждаме тук едно нещо, което всъщност го показахме и в миналия брой. Това е този страхотен мъх. Да. Би ли ми разказал малко повече за него? И защо точно тук решихте да го сложите този мъх? Чакай, на мен не трябваше да се въртя така, не? Тук отзад имаше една колона, която трябваше да скрием. А от тази колона, в тази посока, има една преградна стена, която отделя тоалетната от останалата част на банята. Сега е момента да уточня за нашите зрители, че всъщност тук банята и тоалетната продължават и след малко ще я видите. Стената е направена допълнително, като вкарахме ето тези цветни акценти в нея. Този мъх в момента сега жълт ли е или е безцветен и осветлението го прави жълт? Не, той е жълт. По принцип този мъх в природата е бял. Северният елен се храни с него. Сериозно ли този път или се базикаш пак? Не, сериозен съм. Това означава ли, че и аз мога да го ям като северния елен? Може салата да си направиш от него. Добре, каква е поддръжката на мъхът? Той не изисква никаква поддръжка, абсорбира влагата от въздуха и по този начин остава ето така мек. И по този начин се и храни самия, така ли? Да, да. Сега, ето го и естественото продължение на цялата баня. Тук е тоалетна, тук е душ кабина и изглежда много хубаво, разбира се. Да, интересното тук е, че тази душ кабина е с два душа. Къде са двата? Това ли е душа? Да. А това е защо? За да могат двама души да се къпят едновременно. Значи тук няма място за свенливост. Няма. Аз честно казано си помислих, че двата душа биха могли да бъдат контрастни душове. Оп от едната страна топъл душ, оп от едната страна студен душ и ето ти здрава имунна система. Може и така да се ползва. Това е добра идея. Тук е тоалетната. Така. Айде сега, Емо, да ми обясниш за цветовата гама на банята. Цветовата гама е в сивите тонове. Моля те, нека те прекъсна. Между другото, много хора се притесняват точно в тъмната гама и в черно да отцветят баните си. Малко като тема табу е. Ами да, повечето хора не харесват тъмните цветове, всички предпочитат по-светлите, но тъмният цвят придава един уют. И противно на основните правила за цветово оформление на пространството, тук най-тъмният цвят е на стените, а не на пода. Тоест, какво искаш да кажеш, че обикновено се прави най-тъмен пот? Питам, защо го направи това? Е така. Е, тъмно светло, тъмно светло. Мешана сфера. Кебабче. Но се е получило добре и това е важното. Ами да. Добре, Емо, за Бога кажи ми, как сложихте тези огромни плочки, които са от пода до тавана? Как се залепят? Това плочки ли са изобщо? Какво е това? Плочки, които са високи, колкото е помещението и по този начин фугите са само няколко и няма хоризонтални фуги. Ясно. Фугите са нещо много важно, но сега е момента за следващата баня. Отиваме. И ето ни в една категорично различна баня.
Да, това е една различна баня от предишната, за деца, за три деца по-точно. Да. И съответно тя е решена в съвсем различна цветова гама. Да, виждаме синичко, зеленичко, беличко. Много е свежо. Да, тя е свежа. Виждам, че на една стена всъщност има три отделни ниши. Да, всяко дете си има по една ниша, като тук има и една обща. Много практично. А от какъв материал са направени? Направени са от разпенало ПВЦ, което е подходящо за баня. I want to break free. Ема, ела беш. I want to break free. И това беше баня номер 2. Мисля, че вече се досещате за какво е ред. Баня номер 3. И ето ни вече в дизайн на баня номер 3. Да, третата баня, доста по-малка от предишната, като плочките от пода преминават по стените. По този начин тази зона я отделяме от останалата. Тук зад огледалото имаме скрито осветление, което придава допълнителна атмосфера на това пространство. Нивката отново е разположена върху шкаф, който е изработен от ПВЦ. Това е също подобен шкаф, всъщност, както и другите бани, които видяхме. Да е устойчив на влагата, да не се надува. Да. Тази ниша всъщност се получи, когато скрихме казанчето за вграждане с гипс картон. Да. Тук остана едно празно пространство, което го използвахме след това за нишата. Не е шкаф, просто няколко рафта. Да. Доста хитро. Много се надявам, днес да сме били полезни и интересни за нашите зрители. Другата седмица Мария, Стефан и зрителите на 100% будни ще скочиме в детска стая. Детски интериорен дизайн. А сега е време за душче. Емо, ти какво чакаш? Чао!